Какво е общото между родните актьори Христо Димитров, Ася Рачева, Малин Кръстев и холивудските звезди Джеси Айзенбърг, Ан Хатауей и Джейми Фокс? Отговорът е лесен. Всички вземат участие в първата по рода си 3D лента Рио. В най-новия филм ще чуете още гласовете на рапърите Румънеца и Енчев. Финалната песен е с участието на Деси Слава. Самата певица бе една от първите, които видяха филма. Изпълнителката бе в компанията на сина си Майки. Премиерата също протече по необикновен начин. Съвсем тематично журналистите посетиха единствения спасителен център за диви животни Зелени Балкани, Стара Загора. И това не е никак случайно. Историята в Рио ни разказва за редкия папагал Блу, който мисли, че е последния от своя вид. Оказа се обаче, че има още един, който е женски. И оттам следва лудо приключение, което определено си струва да бъде видяно.